Ще се появи, той за това смайл. Опа! Да, ще ги продаде друг път. Ми ако се харесаме. Сега е брухича, не ще да се харесва. Къде си? Да те снимам, давай. Тук си заслужава. Тук вече е красива атмосфера. Европа си игра. Да се застраховаме, че... Дръжте. Само да дръжте. Това е една камера, не го натискаме. Мен да ме представиш. Благодаря ти. Моля ви се, господин. Давай. Маниш при палеца никога не хващаш анорексия. Ако го фане за друго ме... Това е едно и то же, бе.